През 2015 година в област Стара Загора са издадени 10 вестника с годишен тираж 1 074 000 или по 3 броя годишно на човек от населението. Спрямо предходната година изданията се увеличават с 2 броя, а тиражът с 711 000. Относителният дял на издаваните вестници в областта е 7% спрямо регионалните общо за страната, а годишният тираж близо 5% от този на всички регионални вестници. През миналата година в региона са отпечатани 110 книги с годишен тираж 26 000 и 15 брошури 5 000. В броят на книгите и брошурите не се включват изданията с тясно ведомствено предназначение, с временен рекламен характер или с тираж по-нисък от 100 екземпляра и обем по-малък от 4 страници. Изследването на издателската дейност се провежда годишно и обхваща дейността на държавните и частните издателства и редакции. Данните се предоставят на Националния статистически институт от Националната библиотека „Св. св. Кирил и Методий“.